тази книга написах през последните няколко години тези 6 разказа, за да не изчезне паметта българска за едни от най-критичните и върховни моменти в българската история. Априлското въстание и руско-турската освободителна за българите война. Моето послание е в края на разказа Спасените глави, първия разказ от книгата. Носех съдбата си, със съдбата си страшно минало, което с годините щеше да става все по-велико, за да се изпълва със смисъл съдбата на съществуването ни като народ, че по пътя ни напред пред нас винаги ще се възправя едно незаобиколимо минало. То миналото никога не си отива окончателно. Всеки отминал миг може да се събуди внезапно и да засияе по-жив от преди. Неизгубените следи на времето са златоносната нишка, по която съзнанието стига до неизчерпаемото съкровище на паметта. Спомените свързват навеки. Върнахме си държавата не за да забравим онези страшни неща, които са били в робството, а да се предпазваме от тях. И то е единствено възможно, ако живеем заедно за напред, без помисъл за мъст, без предразсъдъци, като не забравяме, че не трябва да забравяме какво е било. Благодаря.